Sutra vreme to što je predimno slončevo ili umereno oblačno i toplo, u južnite i centralni rejoni sutrin studeno, na jug i jugoistok sa slab mraz. Vjetar što je umeren do silen jugoistočen, sutrašnjite temperaturište se dvižat od minus 2 na jugoistok do 8 gradusa na sever, maksimalnite od 17 do 23 gradusa. Prez noštav severozapadnite i zapadnite časti na stranata se očakvu veličenije na oblačnost as dažd. В Цариброд утре до објад ще е променливо облачно, през дење предимно слончево и топло. Вјатрат ще е умерен до силен југоисточен. Минималната очаквана температура 1, максималната 17 градуса. В сриада од към северозапад се очаква позначителна облачност, звалежи на места из грамотевици. Вјатрат од северозапад ще се усилва. През дење в планините дъждът ще преминава в сняг, а в края на дења снеговалежи се очакват и в по-низките райони. Максималните температури ще са от 6 в северозападната до 14 градуса в югоисточната част на страната.